4! Хайде бе! Той петел ме не разбира. Къде е този петел, Майко? Кой човек? Ей, сега ще бъде пак. Фокте бе! Трябва да увеличим да има, той не се вижда нищо. Не, това няма кукушки. Къщиката иначе е чудна. Хайде бе! Какво е тама хора, бе? Някакви ора излезна. Войко! Айде да тръгваме. Да. Сус! Той петел ме нервира. Войко! Продължаваме ли, Войко? Това петел, сега ще лови. Внимавайте тук, внимавайте! Его, пак пет петела. Татко, внимавай! Не, какво става тук? Това е като природно бедствие, татко. Татко! Мъкни бе!